Японската кухня е доминирана от морски деликатеси. Разбираемо, все пак това е островна страна в Тихия океан, а водите наоколо гъмжат от риби, миди, скариди и други такива твари. Различните видове суши, приготвени с риба тон, сьомга, мекотели и черупчести, са вероятно най-широко разпространените японски специалитети, сервирани из цял свят. Има обаче няколко ястия с морски дарове, които рядко ще срещнете извън страната на изгряващото слънце. Едно от тях се приготвя от особен вид риби, обитаващи дълбоките води край бреговете на префектура Ямагучи на остров Хоншу. Там на около 100 метра дълбочина, където водата е с температура от 13 градуса, живеят така наречените риби балон, които дължат наименованието си на факта, че при опасност поглъщат голямо количество вода и се надуват като пломбир. Целта на това упражнение е да се сплашат неприятелско настроени морски обитатели, изявили желание да изядат рибката. Друга особеност при рибите балон е, че повечето представители на семейството трупат смъртоносна отрова в вътрешностите и кожата си. Тетродотоксинът е един от най-силните невротоксини, т.е. отрови, действащи на нервните клетки. Рибите не го синтезират в организма си, а го поглемат чрез храната. Жертвата на такова отравяне, при което леталната доза се измерва в микрограми, се парализира, но остава в съзнание и умира от задушаване или сърдечен удар, тъй като мускулите спират да работят. И въпреки това в Япония обожават да си похапват риба балон. Приготвените от месото на рибите специалитети са известни под общото наименование фуго и се сервират в ресторанти, чието готвачи задължително са преминали обучение за отстраняване на кожата, черния дроб, сърцето и половите органи на рибите, където се намира и отровата. Самото месо е безвредно, но едно погрешно движение с ножа може да нарани някой орган и така да го замърси и да го направи негодно за консумация. Историята на деликатеса фуго е история на забраните и на смъртните случаи. Въпреки многобройните жертви, за последния век и половина са загинали около 8000 души, забраните са за консумация обаче винаги оставали без ефект, тъй най-вече защото японците смятат, че една минимална доза отрова, току под смъртоносното количество, води до състояние подобно на наркотично опиянение. Първите писмени сведения за фуго са от началото на 10 век. В съставена през 938 година енциклопедия четем описанието на рибите, наричани тогава фуку, защото издавали подобен звук, когато изпускат водата от тялото си, извадени на сухо. Малко по-късно е издадена и първата забрана, към която обаче никой не се придържал. Все пак да умреш от фуго се смятало за безмислена смърт, особено при самураите. През годините са издавани още много забрани, последната от средата на 15 век. Тя е и най-продължителната, действала чак до 1941 година, когато е отменена като последна и в Осака. През последните години жертвите вече се броят на пръсти и са винаги частни лица, нямащи лиценз за обработка на рибата. И до днес фуго е единствената храна, забранена в императорския двор. Такъв лиценз е абсолютно задължителен за всеки готвач и за всеки ресторант, предлагащ специалитета. След като се отстранят вътрешностите, месото се нарязва най-често на тънки лентички, които се сервират като сушими, една от формите на суши. В някои заведения правят и супа или пък приготвят пържени хапки. За японците вкусът на фуго е божествен и консумацията е символ на благоденствие. Ресторантите са много скъпи, тъй като съблюдават строгите мерки за сигурност и наемат само готвачи, притежаващи разрешението да работят с тези риби. Една порция от няколко хапки може да достигне цена от 200 евро и за това си я позволяват само заможните. Престрашилите се европейци описват вкуса по-скоро като леко блудкав. Ставал приемлив едва след обилно поръсване с соев сос. За да се избегнат рисковете, от няколко години учени от университета в Нагасаки се опитват да развъждат риби, чието вътрешности не съдържат отровата. Това става чрез специално подбрана храна, в която отсъстват опасните бактерии. За сега обаче Здравното министерство в Токио не разрешава продажбата и консумацията на тези риби, тъй като все още не е съвсем изяснено как точно се образува тетродотоксинът. В Европа фуго няма да намерите, тъй като Европейския съюз не разрешава консумацията.
Съединените щати има няколко японски ресторанта, предлагащи опасния специалитет, но при условие, че внасят вече почистени и сертифицирани риби. Така че ако имате достатъчно смелост и средства, трябва да отидете до страната на изгряващото слънце, за да изпитате тръпката. Казват, че най-добрите фуго ресторанти са в споменатата вече префектура Ямагучи.